Каракочев. Аз. Към мен. Мирно, Каракочев. Мирно. Абе, Каракочев. Аз. Къде ми се губиш ти? От 9 дена не те виждаме. Къде изчезна с това валяк ти? Тът нема никакъв, бе. Хуманитарна помощ, Трашенка. Ходих да валирам в Гнилене. Колко километра е Гнилене от обекта? 60, Трашенка. Иначе ти 3 дена си пътувал до Гнилене с това валяк. Ти верно. 15 минути си валирал и 3 дена се съвръщал. И ми се губят още 3 дена. Той е верно, Страшенка, обаче валирах 1 час. И как се върна, бе? Аз мисля, че няма си додиш вече. Ми метнах се на валяка и газ. И яме тук. Мирно, Каракочев! Аз слушам мирно. Абе, ти що си се представял за летец-изпитател? Срам ли те да кажеш, че си трудовак, бе? Ай, дъмана на... Ма то затоли, бе, Страшенка. Ме тя бизнесменката сама си го търсише и... Ми покани ме офиса да изрепим една плочка. Каква плочка, бе? Каракочев, ти наи си готвач, бе. Каква плочка си лепил, бе? Ми тя бизнесменката каза, че една плочка е паднала, иска да изрепим плочката. И аз я залепих. Ясно ми е. Сега ми се откриха тия 3 дена, дед до сега не знаех къде си бил. Значи ти 3 дена си лепил една плочка на бизнесменка, така ли? Той е верно, Страшен Камът, то като изалепих плочката по нея, не хареса как я залепих и поиска да залепим още една и още да залепим. Кога се обърнах, то станало понеделник. То човек, като си обича работата, нали знаете как е и не гледа времето, Страшен Камът, е как стана. Каракочев? Аз. Обаче ние имаме рекламация до Ротня от тая бизнесменка, бе, паднала и плочката и сега трябва някой да я залепи пак. Еми аз като я викам, войно дай цимент, ама тя ми носи уиски. Абе каква война, бе, нали за бизнесменка сега говорим, Каракочев? Нервираш ме, мирно, Каракочев! Мирно? Аз си виках на нея война, поне тя поиска да ме усилови, като и залепих плочката. За кога да то осиновяват, бе? 30 лазърника направи, бе, Каракочев. Ми тя и войната е на 30 лазърника, ама на войната вучето е на 60 и като и залепи хубаво плочката, тя поиска да му осинови. Каракочев, мирно! Аз мирно. Верно ли е, че вуйчето път е заварил гол в банята? Той верно е, ама аз като работим да лепим плочки, си свалям униформата, си не цапам униформата, Страшенка. Добре де, ама войната и тя била гола, бе, Каракочев. Поне ми държеше плочката. Каракочев. Аз. Свободно. Свободно. Мирно. Мирно. Па свободно. Па мирно. Добре де. Остани така сега и не мърдай. Слушам. Ама, Страшенка, за марките не съм аз виновен. Добре, че ма подсети. За марките ти много хубаво ма подсети. Каракочев, бе, Каракочев. Слушам. Ти боец от Кеча ли си, бе, Каракочев, или си военно-ченч бюро? Боец от Кеча, Страшенка. Ами тогава, бе, защо си ги дал тия 200 фалшиви марки на Ротния? Беше на изтрепът, бе. Ми немах други. Аз какво съм виновен, че нямаше транш в поделението него ден? Ама цялата работа е, че сега той командира от мене си ги иска тия марки. Не знам как се оправиш, Страшенка. Хайде бе, майсторе. От 1 час ти чакам на валяка. И плочката чака. Каракочев. Аз. Сега ти оставаш тука. Слушам. А аз отивам да лепим плочката. Слушам. Каракочев! Дай ми ключовите от валяка. Нямам ключ, Страшенка. Аз си го палим с бутане. Лека вечер, дами. И вие, господа. Как сте? Как се чувствате? Добре или да? Пак върти живота своето колело. Тук виж, че друго време е дошло. Затова било каквото било.
ни пак ще се срещнем в клуб НЛО. Засмейте се, дами! И вие, господа! Ако няма полза, няма и вреда. Хайде, полегни си в мекото легло. Лека нощ до нова среща с НЛО. Хайде, полегни си в мекото легло. Лека нощ до нова среща с НЛО. НЛО, клуб НЛО. Клуб НЛО.